Здравейте, приятели! Надявам се, че ви фащам в чудесно, чудесно настроение. Навън вали, седа си и чета една много интересна, много интересна книжка. Я да видим дали се вижда. Millionaire Success Habits. Искам да ви поздравя с идването на зимния сезон. Аз вече ги разделям на летен и зимен сезон. И между другото, една от статиите, които съм си набелязал да напиша, е ползи или какво обичам в зимния сезон. Дори без да се замислям, мога да изброя доста неща. Едно от тях е този уют, този уют да фанеш една хубава книжка и да седнеш някое топло ъгълче вкъщи и просто да се насладиш на една хубава книга. В случай, че се чудите какво да захванете да четете, приятели, ето тук ще ви покажа едно много, много интересно четиво, което съм сигурен, че ще бъде доста полезно за вас, приятели. Не само за хората, които пушат цигари или хората, които искат да се отървяват от нежелани навици, но за всеки един, който иска да разбере природата на навиците, природата на страховете и да мине на следващото ниво. Искам да ви споделя, приятели, всъщност най-елементарната, в смисъл, една от главните концепции, главната тактика в това как можем да оставаме нежеланите навици. Много е просто, приятели. Ние не оставяме нежеланите навици. Ние израстваме нежеланите навици. Нежеланите навици, те не се оставят, а те се израстват точно както дрехите се израстват, точно както обувките се израстват, точно както старите неща ни стават скучни. Когато ние станем прекалено добри, когато нашите интереси се променят и минеме на следващото ниво, за нас вече няма да е интересно нито да пушим, нито да играем хазарт, нито да злоупотребяваме с алкохол, нито да използваме другите тези петъчните наркотици, амфети, коки, бело и така нататък, и така нататък, и така нататък. Една от тактиките, които искам да споделя днес, за това да се чувстваме добре и за това да израстваме, за това да растеме в нещата, които правиме, е да се фокусираме върху силните си черти и да зарежеме нещата, в които сме слаби. Едно, това, между другото, преди малко го прочетах в тази книга, много силна книга на английски, Millionaire Success Habits. И един от навиците, който много от нас сме научени в миналото всъщност, е да се опитваме да развиваме нашите слабости. И всъщност това ни саботира, това ни кара да се чувстваме слаби и това ни кара да загубваме най-важното нещо, нашата увереност. Защото когато ние нямаме увереност, ние страдаме. Когато сме уверени, ние сме способни, ние побеждаваме, ние се чувстваме добре, ние продаваме нашите идеи, ние осъществяваме нашите планове, хората вярват в нас, хората ни харесват, но когато не сме уверени, дори да имаме нещо много съществено да кажем, няма кой да го купи от нас, няма кой да ни повярва, няма кой да ни чуе. Когато сме уверени, когато имаме ентусиазъм, дори и най-големите глупости да говориме, вярвайте ми, ще има няколко човека, които ще си кажат: те няма да слушат това, което им казвате. Те ще искат да бъдат като вас. Те ще искат да разберат как така аджаба този човек е толкова уверен. Как така той гори от страст и от ентусиазъм. И точно това е ключът да развиваме силните си черти. Ако се фокусираме върху нашите слабости,
Ние сме лимитирани в тях и дори да ги подобриме с малко, ние няма да постигнем това, което може да постигнем, когато се фокусираме върху нашите таланти, върху това, върху което сме наистина силни. И вярвайте ми, приятели, всеки един от нас има нещо, в което е много добър и нещо, с което може да промени света. Изпирането на цигарите, отърваването от който и да е нежелан навик е този вътрешен трамплин, който може да ви изведе и който може да ви покаже каква е вашата кауза, какво е това, в което сте силни и може да дадете на света, кое е това, чрез което може да изразите вас и вашия ентусиазъм. От оставането на всеки един нежелан навик зарежда вашия ентусиазъм с гориво и тогава, дори да говорите глупости, хората ще искат да бъдат като вас. Дори да говорите глупости, хората ще ви слушат. Дори да говорите глупости, хората ще ви вярват. И тук не става въпрос дали говорим глупости или не. Тук става въпрос в това ние да се изразяваме. Знаете ли какъв е най-големият проблем, от който страдаме днес хората? Това е запекът. Да, точно така, много добре ме чухте. Запекът. Много от нас страдат от запек. И тук не става въпрос от този физически запек, от който много от нас страдат наистина. Тук става въпрос за този емоционален запек, където ние приемаме, но няма как да изразиме всички тези неща. И в работата си досега с различни хора съм забелязал, когато човек споделя, когато има някой, на който ти позволява да му споделиш, тогава се случват чудесата. Тогава се махат тези емоционални блокажи и някакси ние не просто олекваме, ние се зареждаме с ентусиазъм, лекота и щастие и серотонин между другото. Така че, приятели, развивайте вашите силни страни. Отделете време да опознаете себе си, в какво сте силни, в какво сте добри и оставете кусурите да бъдат покрити от силните ви страни. Запомнете, че не трябва да спирате да опитвате, защото една победа може да компенсира всички провали, всички тези опити, които не сте успяли. И точно това се случи и с цигарите. 10 години след като спрях хероина 2007 година, аз опитвах толкова пъти да спра цигарите и да, беше ми гадно. Да, имаше моменти, когато се депресирах, имаше много моменти, когато се чувствах супер зле, защото не успях да спра цигарите. Но този един път, когато успях, този един път, когато постигнах тази вътрешна победа и тази увереност, той компенсира всичките провали за мен. Така че, приятели, възползвайте се. Ако искате да разберете повече време за реклама, поръчайте тази книга, която наистина може да промени живота ви. Може да промени живота на вашите деца, на вашите близки, на вашите родители. Защо? Защото тук пише много не за мен, тук пише много за вас. Всъщност, това, което съм описал в тази книга, то е за мен, но това са общи неща за нашите слабости, общи неща за нашите силни страни, които мисля, че могат да бъдат полезни. И те не са пречупени от гледната точка на някой, който е завършил психология и биология и хормони и ендокринология. Всички тези неща, те идват от гледната точка на един човек, който е бил там в калта, който е бил на бойното поле, който е бил опитно зайче на самия себе си. И вярвам, че всеки един човек може да даде нещо на света, когато разкаже и когато изрази себе си. Работете върху себе си, опознавайте себе си и развивайте силните си черти, защото те ще компенсират всичките ви слабости. Поздравявам ви и не забравяйте един от най-добрите навици, навикът да четем. Няма, откакто инсталирах този навик, всеки ден да намирам време да чета, животът ми се промени.
За мен четенето всъщност е една форма на медитация. И ако и вие сте от тези хора, за които медитацията е трудна и които въпреки всичко сте опитвали да медитирате и виждате как много хора имат ползи от медитацията, просто вземете една книга и пробайте. Четенето е медитация. Четенето е тренировка за фокуса. Четенето е магия. Използвайте това нещо и бъдете пример. И колкото повече хора четат, мисля, че толкова по-малко лоши новини ще има по телевизията. Защо? Защото няма да има кой да ги гледа. Поздравявам ви и ви пожелавам прекрасна вечер, приятели. И вместо новините, вземете някоя книга. Със сигурност ще спечелите много повече, отколкото ако си пуснете новините. До скоро, приятели!